Здравейте, българи! Нека да започнем да учим заедно япски език. Значи той се говори на остров Яп, където се намират единствените в света каменни монети. Те тежат около 40-50 кг едната монета, защото са каменни и са изсечени. И в средата има дупка, невероятно красиви са, може да ги видите в YouTube. И така да започнем с това, което и аз не знам япски, но искам да го науча и да замина за остров Яп. И да започнем с първото. Здравей! Могетин, значи здравей! Как си? Ке ургумбоч и отговаряш Майни Гейл. Благодаря, добре. Как е твоето име? Мини е Фипцингам. Как се казваш? Казвам се Фитбунгак. Казва си името, нали? Фитбунгак Илиян. Добро утро. Фале Кадбол. Добро утро. Добър ден. Фале Миси. Добър ден, добър следобед. Фале Балеял. Добра вечер. Кафел е довиждане. С Богом. Кефел, значи едното е кафел, има и друг вариант, нали? Кефел. А за по-дълго заминаване, той че няма да се видите вече много скоро време, табоч гол, значи няма да се видите скоро. Пак е довиждане. Как е да? Ами Как е не? Данга. Изменете. Сиро ек. Това изменете. Колко струва? Лиин пулмон. Колко струва? Това колко струва? Виник, моля. Благодаря. Камагар, значи благодаря. Ще ми преминем и към числата по-нататък, ще ви запозная и с други неща, защото сега те първо започвам да го уча. Тате. Едно. Агару. Две. Дълип. 3. 4. Анинек. 5. Лал. 6. Нел. 7. Медалип, значи 10 минус 3. 8. Мерук, 10 минус 2. 9. Мереп, 10 минус 1. И Арагак, 10. Това е достатъчно, ще продължим нататъка. Сега да видите как съм ги написал, как се изписват. Нали, урока така. Сега гледайте как се изписва. Започваме, нали, как се изписва. Ето. Как се изписва. Тук, понеже обърках, съм сложил стрелка. Така, как се изписва. Продължаване с добро утро. Ето как се изписва. Добър следобед. Как се изписва. Добра вечер. Как се изписва. Довиждане. Как се изписва. Тук как е да. Как е не. Тук това колко струва. И четете и виждате какво пише. Защото няма нищо на испански, има само на английски. Погледнете. Това е духа вятър, съжалявам. Трябваше да го направя много хубаво, понеже е прохладно, иначе беше днеска много горещо. И това е. Така. Има книгата на Мормон на япски език. Това е, приятели,
Всичко добро, да учим япски и да заминем за остров Яп, който е много хубаво място, нали, в Микронезия. Прекрасно хубаво. Океан, приказка, море, плажове, спокойствие и тишина. Няма лоши хора и нищо няма да ти направят. Това е. Бъдете благословени, Илиян Петров Медев. Всичко добро. Мадрид, парка. Много е хубаво. Къде е? Точно не знам, но е много хубаво. Парк. Друг път ще ви кажа. Идвал съм и друг път. Всичко добро, приятен ден. Това е.